Здравейте хора, сега ще играем на нещо. Без на Brawl Stars, защото нямам интернет. На коя да играем? На Гол симулатор. Гол симулатор. Сега ще се прибиваме, Ще падаме. Чакай. Тя не става играта. Ще играем на... Слинконг. На Слинконг. Вчера се спечелих и тази коронка на мечката. Ти имаш легендарка? Още не. Няма да имам късмет. Нето. Yes! Ти нямаш ли я? Нямам. Аз имам. Нямам. Ники. Дай да го видим по чудовищата. Не е про чудовищата. Не е про чудовищата. На бас. На бас не е про чудовищата. Това нинджа ли беше? Да. Ето е. Хора май. Ето намерих го, сега ще играя с нея. Уха, и страшна. Тя Мириш много хубаво косата й. Едно интересно. Бебешко. На бебешка коса мириш. Дон тук да не умра. Да умреш. Ники, ела. Пак си пусна това. Хора, пак имам късмет. Не! Поне нещо ми се падна. Вампир, да. Поне нещо ми се падна. Вой, 444 парички. Така си мислим. Да. Мака, противчиката дума, като съм рела, това означава... О май гад. Моя приятел е така запиши Димитър. Я да го знам. Хора, сега ще играя на нещо друго. Ще играя на тия зомбита. Иначе ме е страх да играя. Хайде, баби, да отидем при Войчо и после пак сега моята приятелка ще играе на зомбитата. Тя е най-хубавата. Окей. Хайде да отидем и да видим Войчо и пак ще излезем после. Айде бе. Да, после да чоплим семки, да има кофичка за буклук. Сега зарежда и готово. Някой вика май, да. Беби, Николче! Пами. Да, ние сега ще ходим, само ще им да видим и нашия бъд. Ние се прибираме, да папкаме, да спинкаме много до вечера. Тя топката не е наша. Остави, топката не е наша. Айде, слушай, колкото до вечера ще играем повече. Together, zombies. Some zombies are together. On shoot isn't always annoyed. Чао, Топки! Тя малко закъснение, но не точно злата. Виж, той маха. Десички. Почна.
Навсякъде има зомбата. Какво това е? Нов пистол. Вау! Какви има? Ясно. И от сервата разказах. И умряхме. Try again. Сега почваме на цел. Point blank. И сега се избрахме пистолет, избрахме го. Ще го гледам това дали е хубав. Добре, да. Сега почваме. После можем да си теглим грани да играем. Не мога да си купя куче, да ми помага. Куче? Да. За жалост. Кучето ще ги хапи и ще ги разкъсва. Значи историята му била, че той пътувал в някакъв камион. Той е направил катастрофа, обаче той още е бил жив и сега ние играем с него. Сега трябва да заречи. Чао! Чао, глупаци! Се заредя. Нямам пистол, трябва да бегам, бате. Почвам да бегам, бате. Нямам пистоли. Май ма гони. Бахте се ме гуче. Иски ме гонят. Аз си прескачам. Всякъде хит ще ми пика. Стара пари, нали учаме? James, are you there? Минахме ли го? Да. We just pulled into Dowd's. Много. Минахме го. Слава на Бога. Минахме го. Всякъде. Пара. Скучно. Не почна ли? И това е последното ниво, което малко ще минава. Войти почна ли?
Апгрейднах, Ами че... сега, хора, аз не знам Магдалена кога ще започне. И това е последната битка на Магдалена, дано да е успешна. Да избяга от зомбитата. Брат, бъдь честно. Это прекрасно. Беше точно до тебе. Чао, чао. Наш пистолет. Complete road okay. Значи хора трябва веднага да намерим пистолети, защото сме загазали доста. Само ще бягаме, ние няма къде да зареждам. Има. Обаче няма да зареждам, защото ще ме седат. Глупаци. Искам да оплитат всички. Ради, дъхаш ли ме се? Дъхат се. О! Презареждате. Бам! Магин да си ги княе. Кой да направи, бе? Има зомбита. Имам един патрон. Скачай! Представяш си Слендермен да беше това. Може. Скачай, бе. Тук няма зомбита. Свърши. Свършваме. Hey, Хора, намерихме куче. come here, here, boy, come here. It's okay, Хора, имаме куче вече. it's okay, it's okay. Here you go, Yeah. Where'd you come from? Да го е задго. What are we gonna call you? Name your con... Нека да казва Джаксън. Джаксън ще се казва куче. Джак ще се казва по-скоро. Джак. Джак бе. Helen. Много. И хора, за това приключи клипа. Довиждане.